Сега, уважаеми зрители, в началото на втората част ще ви пусна това, което ви обещах преди прекъсването за новини. Скандала с къщата в Барселона и замесеното име на премиера Бойко Борисов. Показвам ви цитат, негово изказване. Борисов за статията в Ел Периодико, испанското издание, което претопли за пореден път тази информация. Нито имам къща в Барселона, нито съм ходил, хванал съм бас за няколко рубли. Ако някой е пропуснал случайно, въпреки че не вярвам, Ел Периодико какво написа, че антикорупционно звено към полицията в Барселона проверява дали министър-председателят участва в схема за международно пране на пари. Става дума за луксозен имот и магазин на стойност 5 милиона евро. Българската прокуратура също съобщи, че ще разпита Борисов за Барселона. И така, тук с процедурите, те си вървят. Стана ми любопитно, че премиера смята, че атаката всъщност идва от Русия. Показвам ви една статика в Rock News. Русия печели милиарди от Борисов, има поне 17 причини да не води хибридна война. Няма да ви изчета всичките 17 причини, защото ще отнеме цялото предаване да чета, но ще се спра специално на енергийните проекти, защо наистина не виждам логика точно Русия да атакува премиера, но пък всичко е възможно. С малко ще чуете интересно мнение. Борисов въртя крана на турски поток с Путин и Ердоган. От турски поток получаваме и руски газ. Пише тук в Rock News. Плащаме от джоба си тръбите на така наречения Балкански поток. Ще строим АЕЦ Белене с руски реактори. Разрешаваме през нашето въздушно пространство да се транспортират ракети и бойна техника от Русия за Сърбия, Румъния, Унгария. Отказват и така нататък. И така нататък. Общо взето, че премиера е в добри отношения с руския президент. Какво казва по темата един от народните представители от ГЕРБ, Тома Биков? Да чуем. Премиера намекна, че това идва от изток, хвана се на бас за рубли и така нататък. Обаче, каква е логиката да идва от там при положение, че го видяхме да се разбира с руския президент за Балкански хъб, заедно откриха турски поток? Аз ще ви дам един аналогичен пример. Както виждате, Ердоган и Путин се разбират много добре по газовите проекти. И по други, дори и по военни проекти. По отношение на купуване на техника. И в същото време в Либия руските части и турските части са в конфликт. Просто в момента е много сложна геополитическата ситуация. Нещата се разделят, както виждате, ние искаме да изградим едни прагматични отношения с Русия. Не базиране на любовта, на омразата, на такива чувства, а базиране на общ интерес. Или поне ние, като имаме интерес, разбира се, и те трябва да имат интерес, за да направят нещо. Бих ви дал още един пример в тази посока. След като премиера обяви, нали, че Балкански поток няма нищо общо, нали, с турски поток, че се гарантира, нали, този различен начин на източници на газ, диверсификация. Да. Дори влезе в спор за Дочен с американската страна, които казаха, че Балкански поток е продължение на турски поток и така нататък. Ние също време от тая година пуснахме газ от Турция, който да е алтернативен на руския газ. Така че това също е част от... И аз не разбирам каква е логиката. Наистина, логика е, ако те се разбират чудесно с премиера Борисов, да го атакуват през каталунска преса за... Вижте, аз не казвам, че те атакуват. Значи, има много заинтересовани лица. Само сигнала, който е пуснат до испанската прокуратура, която тя е длъжна да провери, е пуснат от една организация, която се финансира от Цветан Василев. 6 години стои в Белград. Коя... Боец. Той не е някаква тайна. Той е официално. Сега свързаността на Цветан Василев с руските, така, с руския интерес също е почти официално. Така че там има какво да се види. Но пак казвам, ние имаме интерес да вкарваме колкото може повече газ от различни места, за да ни бъде и по-ниска цената, така нататък. Какви са условия? Аз не съм запознат дълбоко с тая тема, но какъв е интереса на руската страна? Че друг въпрос. Може да има и фактори, които са готови да предоставят по-добри условия на руснаците. В България говоря. Защото имахме един път Южен поток, който го спря Европейската комисия, защото го бяха оскъпили 4 пъти. Те затова го спряха. 4 пъти беше по-скъпо трасето.
което минаваше през България, отколкото през останалите държави. Пример съм чул, че става въпрос че... за геополитика. Но... Еми, това е геополитика. То всичко е геополитика. Добре, а дали ще излезе нещо от тази работа в Барселона? Ма няма да... То миналата година пак беше това. Нали, миналата година Елена Йончева, цялата кампания за изборите беше базирана върху тази къща. А прокуратурата не го взе на сериозно тогава. Сега гледам, че са самосезирали. Еми, нека да те са длъжни да самосезират. Нали, като има някакъв обществен интерес, както и испанската прокуратура, защото официалната позиция на испанската, на каталунската антикорупционна прокуратура казва: има такъв сигнал, има такова разследване, но тук нататък не коментираме по никакъв начин в медиите. Така, институциите, прокуратурата така, и тук така правят. Ние можем да кажем, а забъркана ли е, например, Корнелия Нинова или Валери Симеонов в тая къща? И те ще отговорят по същия начин. Има такова разследване, но ние до тук коментираме. Добре, вие смисъл не очаквате нищо интересно. Нищо не очаквам, защото то е 5 години това. Това е... Аз даже имам предложение, го вкараме в националния празничен календар, някакъв ден от февруари, да има ден на къщата в Барселона, да пишат всички медии за нея. Ако толкова е... Мен ми омръзна тази тема вече. Добре, няма... Еми няма как, пак е повдигната, затова да съм дължен да ви попитам. Интересно. Сега няма как, повдигната е темата и трябва да се коментира. Професор Нина Дюгерова е при мен, геополитически анализатор. С нея ще говорим за енергийни проекти, за... Едно изказване на Майк Помпео, че Съединените щати имат намерение да дадат 1 милиард долара на Източна Европа за енергийни проекти, но при това професор Дилгерова коментар по данните, които ви показах, всъщност по думите на премиера, възможно ли е наистина тая медийна атака за къща в Барселона да идва от Русия, при положение, че това, което видяхме поне, показано от камерите, той е в добри отношения с руския президент. Правят заедно проекти. През последните години не може да се окачествят отношенията България-Русия в контекста на президента Путин и премиера Борисов като недобри, негативни или изпълнени с някакво напрежение или както обикновено използваме думата непредсказуемост. Не. Напротив, това, което се каза за Южен поток, не съм много съгласна за оценката, че той беше спрян от Европейската комисия заради няколкократното увеличаване цената на този проект. Там се намесиха много други причини, една от които беше, че Европейската комисия заяви, там не се спазва и така наречения трети енергиен пакет. Диверсификация имаше, там нямаше и разделяне на собствеността. Кой ще продава, кой ще транзитира и как ще стига и по какъв начин до потребителите. Също така, обществена тайна е, че беше оказан един много сериозен политически натиск. Добре, хубаво, спряха го. Сега правят Балкански поток, отклонение от Турски поток и са видимо добри отношения. Нали, не е само това. Има голяма вероятност все пак и Балканския поток да се случи. И моята теза винаги е била, че България трябва да присъства на енергийната диверсификационна карта на Европа, не само на Балканите. Защото живеем в енергийния 21 век, а в момента от тези три енергийни проекти, които президента Първанов ги нарече големи енергиен шлем, на практика имаме абсолютен отказ от Бургас Александрополис нефтопровода. В така модифициран план вероятно ще мине и ще се реализира Балкански проект с вече Турския поток го има. Балканския поток ще видим. Предполага се, хайде да не говорим с по-кратки срокове до края на 20-та година. Да заработи, ако нямаме пак политически натиски, доста интересни провокации в тази посока. И третия проект, АЕЦ Белене, който и него го спряха, пък след това се опитваха с най-различни други енергийни корпорации, транснационални корпорации, например, като Уестингхаус, да го активират. И сега влезе сега... като тема АЕЦ Белене, включително за американски инвестиции. Поръчка, да, там имам около 6 или 7 бяха инвеститорите от различни държави, но като цяло от този така
авторитетен и надежден енергиен шлем, останахме с 2-3 малко трохички, бих казала. Добре, да видим какво казва, всъщност да преминем към темата, какво казва Майк Помпео. Държавният секретар на САЩ, действително това беше бомбата, която той хвърли последния ден на конференцията за сигурност в Мюнхен, но аз съм винаги скептична към фрази и обещания там, където бъдещето време го има без конкретни срокове. Добре, нека преди да го коментирам, само да видят зрителите, ако са пропуснали неговото изказване и след това да чуем вашето мнение. Съединените щати ще осигурят 1 милиард долара финансиране за енергийни проекти на държавите от Централна и Източна Европа в рамките на инициативата Три морета, част от която е и България. Това обяви американският държавен секретар Майк Помпео на Международната конференция по сигурността в Мюнхен. Целта е да се намали енергийната зависимост от Русия. Помпео отхвърли критиките на Германия, че Съединените щати са се отдръпнали от глобалната сцена. Държавният секретар на САЩ отправи критики към Китай и Русия. По думите му, Китай все повече се опитва да подкупи американски и европейски длъжностни лица, а китайски държавни компании са троянски коне за китайското разузнаване. Според Помпео, Русия води дезинформационни кампании, които се опитват да настроят гражданите един срещу друг, но Западът ще спечели. Така, и като оставим на страна политическите атаки, интересна е заявката. И възможно е да се случи. Съединените щати да налеят милиард долара, за да ни спасят от зависимост от Русия или от когото и да било, и да създадат енергийни проекти. Задава се въпроса кога, ако това нещо се случи. Да не забравяме, че в момента върви с нарастваща сила президентската предизборна кампания в САЩ. Там това ще отнеме до 3 ноември много време, много финансов ресурс и много политическа енергия. Това е едно. Второ, от няколко месеца насам, действително много негативна и интензивна, бих казала, американската пропаганда и бих казала политически натиск в Черноморския регион, бих казала и в европейски мащаби като цяло, защото периодично слушаме политически закани и заплахи буквално, свързани с енергийните проекти Северен поток 2 и Турски поток и Балкански поток. Непрекъснато се повтаря, че трябва да се елиминира възможността, да се елиминира зависимостта, енергийната зависимост на Европа от руски газ. Но алтернативата е нещо, което слушаме непрекъснато американски втечнен газ. Да, проверих през последните дни. Полша действително е сключила директно с САЩ и получава американски втечнен газ. Обаче този газ идва от Америка, но въпросът е като се купува на световната борса, това доколко и как е американски, когато стигне до пристанището или до терминала в Полша. Преди 2 години се постави началото на инициативата Три морета и тя действително тази инициатива беше изпълнена с енергийни проекти и цели. Но проблемът е, че ние днес и сега действително сме част от руската газова мрежа. Втечнения газ в по-голяма или по-малка степен се транспортира с танкери. На първата среща в Полша се постави началото на амбициозния план на терминала и инфраструктура в Полша, в Хърватска и в Гърция. Днес, както се коментира, съвместното заседание на правителствата на България и на Гърция заседаваха в Александрополис. Напредна проект, свързан с изграждането на този терминал, но и в чисто технологичен план. Експертите говорят, че това паралелно 2023 година няма да се осъществи. Ние ще участваме акционерно. Участие ще има България по 20, Гърция. За Румъния още не е ясно Ромгаз дали ще бъде част от акционерите на този терминал. Но пак повтаряме една мантра. Каквато и тръба да имаме, да има поне 30% друг извън руския газ,
Но днес и сега няма такова нещо и ние можем само да коментираме, че след като Съединените американски щати са в една активна предизборна кампания, това го приема като едно пожелание, като част от пропагандата на администрацията на Тръмп. Вижте ние как можем да решаваме нещата навън. Или моята теза е, че вътрешните проблеми обикновено се компенсират с външнополитически победи. И в случая можем да... Моя анализ е свързан с това, че Майк Помпео каза нещо, обеща нещо, но обичам фразата на Бисмарк: всички лъжат преди избори, по време на война и след това. Добре, България в цялата ситуация къде е? Сега премиера поне убеждава публиката, че успява да балансира нещата между интересите на България, интересите на Русия, интересите на Съединените щати и общо взето. Да. Той вади дивиденти за нас. Но така ли е действителност? Еми, нека да погледнем нещата пак като факти. Като факти с Русия... Защото е ясно. Тези две големи сили са в сблъсък. Но ние какво може да искаме? И регионалната сила Турция. Да, ние в цялата ситуация вадим ли дивиденти или само губим? Значи, в момента по отношение на Кремъл и Русия, ние се включваме и най-важното, спечелихме битката с Гърция, Балкански поток да мине през България. Който каквото и да говори, на практика газопреносна система, ние трябва да участваме в нея. И отиваме в енергийния 21 век, е невъзможно да имаме позиции, възможности и стабилно място в геополитическите конфигурации в широкия черноморски регион, ако не сме част от някоя енергийна схема. По отношение на САЩ, да. По отношение на САЩ, според мен, с тези 20% акционерно участие в строителството на терминала, ние гарантираме, че или поне доказваме на Вашингтон, че ние сме готови да за диверсификация и да няма само руски газ, който да се транзитира през българска територия. Да не забравяме, че сигурността си в Черноморския регион по отношение на опасността от Близкия изток, ние си го гарантирахме и с закупуването на несъществуващите още непостроени американски самолети F-16. Така че в контекста на енергийната сигурност и това беше доста геополитическа сделка, между другото. Само за това говорим. Която струва скъпо на България и наистина с... Знаете ли, неясни... сигурността винаги е скъпо. С неясен успех. Само да се разберем. Когато коментираме конюнктура и стратегия, в конюнктурната 2020 година... Ако говорим за сигурност, ние щяхме да се защитим със сигурност с едни хубави ракети, а не с 8 изтребителя на огромна цена. Но това е ясно. Още ги няма. Но разберете, нека да говорим конкретно и да говорим с висока степен на геополитика и геоенергетика. По отношение на геоенергетиката се избрахме акционерно участие в терминала Александрополис и Балкански поток през българска територия. Когато говорим за геополитика в контекста на сигурността, тогава трябва да коментираме, че тези 2 милиарда и не помня още колко милиона дадохме за построяването на F-16. Това също беше една много сериозна със стратегически цели сделка. И ние още повече нека да коментираме един друг момент, свързан с тази сума. А именно, че ние бяхме единствените от държавите членки на Североатлантическия пакт, които гордо се ударихме в гърдите и казахме, ние сме имали минали сме 3% от това, което американски президент Тръмп заявява, че държавите членки на НАТО трябва да отделят 2% от брутния вътрешен продукт за своята сигурност. Той не може, САЩ не може непрекъснато да защитава своите членове на Алианса, в резултат на което днес и сега ние имаме някаква сигурност, която е гарантирана енергийно и е гарантирана и с пари. Нека да бъдем още по-откровени и цинични. Не дай Боже да имаме реален противник, срещу който трябва да се отбраняваме, да защитаваме нашите граници. Ние реално военна техника нямаме, с която да отстояваме и да защитаваме нашата територия. Което означава, че в момента всичко, което се случва свързано с България,
минава през призмата на личните връзки и приятелства на нашия премиер в Черноморския регион. В случая можем да говорим за турския президент Ердоган, руския президент Путин, на добри отношения с германския канцлер Ангела Меркел, с така доста устойчивите и бих казала предсказуеми отношения с сръбския президент Вучич. Разбрах ви, т.е. за сега правителството балансира. За сега ние имаме устойчиво, имаме така наречената стабилна нестабилност в сферата на сигурността. Добре. Тъй като сме в края на предаването, благодаря ви, професор Диогерова, за това участие и се надявам да се виждам и в бъдещи предавания. От вас зависи. Вие, уважаеми зрители, останете с новините на телевизия СКАТ, с програмата на телевизия СКАТ. От мен, от името на целия екип, ви желая приятна вечер.